Трасето в района на парка Язмото е изцяло ново и предизвика интереса на любителите на планинското колоездене от цяла България. В най-високия клас мъже елит за състезатели от 18 до 35 години шампион е Александър Алексеев от клуб Крос. Трасето е по-хубаво от миналата година, ново е, по-ми харесва, доста участници съвпадат, но по-ми харесва спрямо миналата година. Конкуренцията беше на ниво, очаквах да е по-силна, аз се чувствах много добре. Втори остана друг казанлъченин Тодор Ангелов, който състезава за Несебър. Трасето беше малко по-технично от предишни години и може би съвсем малко по-трудно, но много хубаво трасе е. Даже много по-добро от предишните години, се дига нивото. На колоездачите също може би малко, иска се още повече плътност. Аз съм доволен от себе си, раздавах се колкото можах. Трети при мъжете е Добрин Лиловски от Варна. При жените шампион е Анелия Карагюзян от Шуменския клуб и Илчов Баир. Трасето беше доста трудно и така по обяд стана горещо. Трудно беше трасето, но пък много интересно. Не за първи път печелиш Стара Загора, това ли ти е една от любимите дестинации? Да, тук има много хубави места за каране. Хем не е така много висока планина, хем има много интересни места, където може да се кара. Втора при жените е Косара Ботева от Габровския клуб Георги Одрински. Трета е Валентина Динкова от Better Revolution. При състезателите до 18 години първи е Александър Минчев от Рамбайкс, втори е Марин Николов, трети е Морети Георгиев от Авител. При колоездачите над 45 години шампион е Фьодор Драгов от клуб Драк, второ време е Николай Коев от Исполиниантра, трети остана Боян Бановски от Мамут. Всички заели първите три места в отделните категории получиха медали и предметни награди.